Това са по-модерни, тия моите са много време. Тук имаш двугодишно клонче, а това нагоре е едногодишно. От тук ще го ашладисаме. От двугодишното. Добре. И ми правиме така. От голямата порта! Така му правиме разрез. Достатъчно е до половината. И тук ще му сложим сега една кибритена клечица. Така. Това е кибритена клечка, нали така? Парченце от кибритена клечка. Така, за да се отвори от тук да пусне коренче. Добре. Така, сега трябва да направим кутийката. Кутийка трябва веднъж така да я разрежеме. Така. Ето, правя го. Така. Стигаме до средата. Да видим сега дали ще се побере добре. Ето така. Гледай сега как ще. Така и ще го облечеме с стиксото. С изолирбан и ще го напълним с почва. Добре. Ще ни разкажеш ли кога е най-подходящото време от годината за ашладисването? От сега нататък дори е малко рано още. Сега е края на април. Да, примерно от 24 май нататък ще по-хубаво започва по-добро движение. И всъщност вътре останаха старото и новото клонче вътре в... Сега старото, това листенце ще го махнем да ни е по-удобно просто. А не можем ли да махнем повечето листенца? Не е ли по-добре? Не. Тоест трябва да останат листата. Да. Добре. Така, и виж какво се получава. Да. И сега вътре, защото листата нали ще хранат нагоре. Да, сега вътре ще го запълним с пръст. С пръст. Така. Уплътняваме малко. Тоест притискаш хубаво да влезе пръста. Да влезне пръста хубаво. Добре. Още малко ще сложа. Така. После, като го полееме, така ще го изправя на една клечка. Така. Забита в земята, да може по-удобно да поливаме тук отгоре. Всеки ден не трябва да го поливаме? Отначало по-начесто, после примерно през ден. Така го вързваме и за кочето. Да. Тук е така. И тук може още един път с... така се полива. Отначало... Отначало всеки ден? Да. Трябва да е винаги влажна, нали така? Винаги трябва да е важно. И ще гледаш да са малко по-насянка. Сега тук лозата така други път. Да, понеже аз като ги шладисвам има лоза, нали? Ама то са... Да, разбрахте. Още рано. Добре.